that beat, got that house, got that funky sound. We've got that beat, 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 got that beat, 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 got that beat, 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 beat for the streets. We got that beat, make you get out your seats. We got that. Какво стана сега? Мамичката ти е ретро гангстър, как го играе жертва той, Ама и ти, братле... Стига, бе, стига, бе. Какво стига? Абе ти що не вземе мъкнеш? Приятелю, обикновенно мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Йо, попе. Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам 1 минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля. Не на мене се моли, бе, на негове, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? Какво ще кажеш за Оня? Какво става, бе, мацка? Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Какво става, бе, чичка? Така и така си тука, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Ай, мърши! Айде да отидем от пробацията на нашето момче. Какво става, чиче? Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Ка ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родихме, Иво? Престъпник не се ражда с Росене. Престъпник умираш. На колене. На колене! Отваря устата! Отваря устата! Явим сега, ти какво научи в затвора?